Добро утро и от днешния влог. Започваме деня с кафенце. Малката, разбира се, трябва да си играе с захарчетата. Вече сме в колата и тръгваме към Варна. По пътя се спрахме в тази зоологическа градина. Ние бяхме идвали тук без малката, а сега вече сме с нея. Преди няколко години бяхме идвали, все още е толкова красиво и уютно. Започваме с зайчетата и разбира се най-интересната част и преди години и сега за всички ни бяха тези маймуни. Тук малката храни маймунките и е много щастлива и тя се взима от нея и си яде. Направила съм тук няколко снимки и тръгваме към другите животинки, отново да ги храни, да им се порадва. Искаше да пипа всяко едно, но и беше много интересно определено. Сега сме при понитата, понито го погали. Ето тук как му се радва. Тук до Штрауса много не сме доближавали. След това се качихме по едно мостче. Ето тук ви снимам долу какво има. Тук са сърничките. Ето тя им фърля царевичка отгоре. И тръгваме към другите животинки. Тук отново седна да ги храни. Както казах, много й хареса това да храни животинките. Нея беше страх, което е много добре. Сега ще ви покажа и на излизането. Хората са направили детски кът, оставили са играчки. Всичко беше много хубаво. Тук съм снимала и едно приятелче. Ето го. И отново тръгваме на път. Малката вече омръзна да пътува и най-накрая сме вкъщи. Какво по-хубаво от това? Тя да се е вкъщи, да си хапва кашкавалчето. Тук ви показвам, че имаме малко но нищо. Все пак е щастлива, защото се е вкъщи. Ето тук вече почна и да шета. Едно от любимите й занимания. Така че всичко е окей. Вече е и с колата си. Кой като нея. И така завършваме влога. Чао, чао!